В ранните дни на пролетта, когато гората още сънува зимните си сънища, а първите топли лъчи на слънцето едва започват да напояват земята със светлина, тръгнахме на път. Поканени от Венко и Стоян, двама млади, но истински ловни другари, в чиито очи гореше онзи особен пламък, който може да разбере само човек, носещ гората в сърцето си. След кратко братско съвещание решихме, че за да бъде нашият експеримент честен и пълноценен, трябва първо да се убедим в най-важното. Има ли живот там, където искаме да оставим следата на нашето присъствие? Гората, в която стъпихме, беше царствена, стара, дъхаво влажна от пролетния дъжд, с дъбови и борови масиви в ниското и с могъщи букове нагоре по стръмните ребра на планината. Въздухът беше натежал от аромата на мокра пръст, на разпукващи се млади листа и на бор, а лекият вятър носеше срамежливия мирис на влага и нов живот. Някъде високо между върховете на дърветата пееха дръзки птици, а гората като че ли дишаше с тежко, бавно сърце. Надморската височина тук варираше от 500 до почти 1500 метра. Земята беше наситена с малки потоци, бликащи горски извори и естествени кални места, свидетелства за дивия, неподправен ритъм на живота. Внимателно обходихме терена без прибързаност, със стъпка уважителна към гората. Пресният дъжд бе измил старите следи, оставяйки свежи, истински отпечатъци за тези, които умеят да четат земята. Установихме, че популацията на дива свиня е малка. Местните младежи разказаха за един млад глиган, самец, още в първите си сили, скитник, който рядко се задържа на едно място и още по-рядко посещава познатата му хранилка. Това ни даде предимството да изберем място без човешка намеса. Решихме да се доверим единствено на силата на новата примамка с ароматна сладка царевица. Избрахме го внимателно, в началото на гората, където първите сенки на бука и дъба се срещат с ниските хръсталаци. Поставихме ловната камера, напръскахме примамката около едър бял бор, чиято кора бе напукана от годините, а клоните натежали от влага. Спряхме за миг да усетим мястото, да запомним мириса на мокра земя, на смесените ухания на бор и дъбови листа. Отдръпнахме се тихо, с внимание. Знаехме, че всеки излишен шум, всяка следа можеше да развали чистотата на опита. Оставихме гората да продължи своя живот без нас.
пътя обратно решихме да напръскаме и едно второ място. Горски път с мека, влажна почва. Макар без втора камера, знаехме, ако ароматът заинтригува животните, земята сама ще разкаже. Прибрахме се в ловната хижа, където камината пукаше тихо, а вечерта се преля в онези приказки, които само ловците знаят да разказват, за стари подвизи, за скришни срещи в Балкана, за изпуснати шансове и за славни мигове. И когато най-малко очаквахме, камерата ни поднесе онова, за което бяхме мечтали. Младият глиган се появи като сянка, тихо, почти на пръсти. Аромата на примамката бе като невидима пътека, която го водеше. Наблюдавахме го в захлас, как пристъпва бавно, подушвайки въздуха, как спира внимателно пред белия бор, опитвайки да захапе кората, оставяйки следи от присъствието си. Млад и силен, животът едва започваше да се разгръща в жилите му. В радостта и еуфорията си забравихме да запишем първите мигове, но споменът, жив и ярък, остана в нас завинаги. Въпреки всичко, успяхме да запазим кратко видео, достатъчно да потвърди, че сладката примамка работи. На сутринта се върнахме към горския път. И там, в меката пръст, стъпките бяха ясни, тежка, уверена, запечатана от младия глиган, който бе проследил аромата чак до тук. Така завърши нашият скромен, но честен експеримент. С сърца пълни с удовлетворение, с погледи, пълни с горски сенки и с дух, които за пореден път бяха припомнили какво е истинският лов. Не преследване, а сливане с природата.